Сцената се превръща в палмова горичка. Адам отново е млад. Ева спи в колибата. Луцифер в средата на сцената. Слънчев ден. Адам. Къде сте вие, тягостни картини? Край мен с усмивка всичко пак цъфти, тъй както преди време го оставих, ала сърцето мое се сломи. Луцифер. Суетна твар. Остава да поискаш да рухне на природата реда, комета нова в нощта да блесне, земята да потръпне, щом един човешки червей трябва да погине. Адам. Сънувах ли или? Сега сънувам. Нима животът беше само сън, обвил за миг материята мъртва, та с нея да изтлее най-подир. И в този миг съзнание да зърнем ужасното небитие, уви. Луцифер, разхленчи се, един страхливец само, без бран приема удара, дори да може ловко той да го отбегне. Но силния не трепва, а поглежда във вечния скрижал на участа, не се оплаква, мисли хладнокръвно, на ударите как да устои, над цялата история надвисва такава неизменчива съдба, а ти си само средство, на което тя дава тласък в пътя му напред. Адам, не лъжеш. Моята воля е свободна, заслужих я напълно. Божи рай отхвърлих зарад нея, а научих немалко и от всеки сън злочест. Сега съм изтрезнял. От мен зависи живота си в друг път да поведа. Луцифер. Забравата и вечната надежда са вплетени в човешката съдба. Едната кротко ранните лекува, а другата закрива пропаста с килим и доверчиво ти нашепва: тук паднаха стотици храбреци, но ти ще си щастливеца да минеш. Ти учен бе, видя чудати твари, сред тях и червей, който в герак и в котка може само да живее, но той започва дните си все пак в отробата на мишката. А знаеш, не всяка мишка трябва да умре в ногтите на тези две животни. И мишки предпазливи оцеляват и тихо доживяват старини, но бди закон неотменим. Те трябва все пак да си получат своя дял достатъчен, та червеят да може в тях да съществува до безкрай. Човекът лично с нищо не е свързан, но цялото човечество влече оковите му. Днес ентусиазмът го мята като мощен ураган, с една идея, утре пък с друга. Ще има вечно клади, мъченици и хора, с тях да се глумят. И онзи, който сметка би направил с очудване, безкрайно би съзрял. С каква последователност съдбата подрежда тук и бракове, и смърт, престъпност, добродетел, вяра, лудост. Адам, почакай! В мен проблясва нова мисъл. Ще вдигна глас, о Боже, срещу теб. Съдбата нека твърдо определя живота ми, но смея и се аз. Поискам ли, то сам ще се убия. Не съм ли още сам на този свят? Пред мен скала, под нея бездна зее. Единствен скок и аз ще кажа: край. Това бе то. Комедията свърши. Адам бързо тръгва към скалата, Ева излиза от колибата. Луцифер. Наивни думи. Свърши, край. Та всяка минута е завършек и подем. Зато или уж прозрява вековете. Ева. Адам, защо ти тихо се измъкна? Целувката ти дъхаше на хлад. От грижа или яд сега си смръщен. Страхувам се за теб. Адам отминава. Защо вървиш по мене все и стъпките ми дебнеш? Мъжът е властник над света и той от ласките дела по-важни има, но как ще разбере това жена? Тя само е окова за мъжа си. По-нежно. Защо не си подребна още миг? Сега до теб по-трудно ще се жертвам за бъдещето, щом съм му длъжник. Ева, изслушай ме. По-лесно ще е всичко и бъдното, съмнителното днес ще видиш колко сигурно е вече. Адам. Но как? Ева. О, зная колко ще се радваш. Прошепна ли ти го? Ела насам. Ще стана майка. Чувствам го, Адам. Адам пада на колене. О, Господи! Аз падам победен в пръха пред теб. Напразно се опълчих на волята ти. Виж, откривам гръд да ме сразиш или да ме въздигнеш. Луцифер.
Ах, червей жалък! Та нима забрави величието си, кому дължиш. Адам, достатъчно! То бе мираж лъстив. Спокойствието истинско е в Бог. Луцифер, а ти защо се хвалиш неразумна? С грях заченак в рая твоя син ще носи мъки, гряхи на земята. Ева, щом иска Бог, сред мъки и греховност и друг ще се зачене и в света от зло очистен братство ще разгаря. Луцифер, на мен ли се опълчваш, роб? Стани, стани, животно от праха, ритва Адам. Небето се разтваря, появява се Бог с ореол, обкръжен от ангели. Бог, ти, дух в праха, величие пред мен не съществува. Луцифер свива се. Проклятие, проклятие! Бог, стани, стани, Адам. Не се отчайвай. Виждаш, отново моята грижа бди над теб. Луцифер тихо. Семейна, мила сцена разиграват. За чувствата подхожда тяла, за разума безкрайна скука лъха. Ще се измъкна. Бог, чакай, Луцифер. На тебе също имам да говоря. Кажи ми, синко, що те наскърби? Адам. О, Господи, измъчват ме кошмари, но не зная кое е истина в тях. Кажи каква съдба ме чака. Това ли само тясно битие? Душата ми като вино прецеждаш в борбите ми и щом я прецедиш, пречистена я плисваш на земята, попива я прахта и става кал. Така ли ще е вечно или все пак по-горда участ ти ми отреди? Възход ли светъл чака моето племе? Ще може ли с дух чист да доближи до трона ти или като добиче запрегнато в долап ще се върти до смърт в своя кръг от теб затворен, безсилно да излезе на простор? Ще има ли награда за човека, кръвта си дал за жалката тълпа? Нима все тъй ще бъде подиграван? Пръсни пред моя поглед светлина и аз с благодарност ще понасям най-тежката, най-мрачната съдба. Все по-добра ще бъде тя от ада на моята несигурност. Бог, поспри. Не дай да питаш повече за тайни, които с благородна длан прикрих от жадния ти поглед. Ако ти могъл би да прозреш, че на земята духът ти само временно витай, че вечност те очаква на небето, не би бил горд с мъките си днес. Но видиш ли духа си прашен, земен, кое ще те потиква занапред в името на мисли величави да кажеш твърдо не на сладостта от мигове ластиви мимолетни, а със съдба, прибулена в мъгла, превие ли те някой в миг теглото, предчувствието за всевечността с надеждата си бодрост ще ти вдъхне, но ако тя с гордост те убие, преходното в теб ще се смири и само тъй ще дойдат на земята величието, добродетелта. Луцифер с присмех. Наистина, път славен те очаква величието, добродетелта, ще те предвождат думите, които не могат тук да се осъществят, освен ако ги бранят предразсъдък, невежество и суеверен страх. Напразно включих дебело в делото голямо човека, смес от кал и от лъчи, пигмей по ум, слепец, гигант по тяло. Адам, не ми се подигравай, Луцифер. Показа ми творенията чисти на твоето познание. Сред тях от студ града ми зъзнеше. О, Боже, с кого да тръгна в истинския път, щом ти оттегли своята десница от мен, защото вкусих от плода на знанието. Бог, твоята длан е силна, сърцето ти е чисто и простор безкраен за труда ти се растила. Услушай се и призива дочуй. Тъй вечно ще те държа и укриля. Ти само него следвай. Ако той пресвят заглъхне в глъчката на твоя напрегнато деяние живот, ще го дочуе с нежността си, чиста душевност, тази слабичка жена. Далеч от кълта интересна, тя в своето сърце ще претвори зова му чист поезия и песен. С тези две оръжия до тебе, с усмивка и утеха тя ще бди в нещастие и в щастие несменна.
Ти, Луцифер, си брънчица от моя безкрайен свят. Живей и работи и в бъдното. Разумът ти хладен, с нелепо отрицание пропит, закваска нека бъде, с която човека ще поваляш и гнетиш, но само миг, и той ще се изправя. И знай, с това навеки те наказвам, да виждаш как създава красота и ново благородство стъбълцето, което тъй жадуваш да сломиш.